Това е история за едно изчезване. Не на човек, който се изпарява в нищото, а на нещо далеч по-известно. Нещо безценно. В една тиха понеделнична сутрин в Париж, в сърцето на Лувъра, се случва немислимото. Мона Лиза изчезва. Просто я няма. А начинът, по който е открадната, ето е почти толкова объркващ, колкото и самото изчезване. Това не е бил сложен, високотехнологичен обир. Било е почти нелепо просто. – 21 август 1911 година. Лувърът, дворец на изкуството, изпълнен с шедьоври от цялата история, и окачена сред тях Мона Лиза на Леонардо да Винчи. Нарисувана векове по-рано, тя със сигурност будела възхищение и уважение. Но тогава тя не била световната мания, която е днес. Охраната в Лувъра през 1911, да кажем просто, че времената били различни. Само си представете. Стотици стаи, но само шепа охранители. Без лазери, без аларми. Общо взето, ако влезеш с увереност, вероятно си можел да излезеш с почти всичко. И точно тук в нашата история се появява Винченцо Перуджа. Винченцо Перуджа, италиански имигрант, живеещ в Париж. Майстор. Дори бил работил за кратко в Лувъра, помагайки за монтирането на защитни стъклени витрини. Ирония, нали? Той познавал музея, познавал рутината. Може би много по-добре, отколкото те някога са подозирали. И в главата на Перуджа се оформил план. План. Толкова дързък, толкова директен, че е почти трудно да се повярва, че наистина е проработил. Самият план? Тревожно прост. Перуджа, облечен в бяла работническа престилка, сливайки се с обстановката, невидим, влязъл в Лувъра в неделя. Музеят бил отворен в неделя, пълен с посетители. Но Перуджа, той не си тръгнал, когато дошло време за затваряне. Скрил се в един килер за съхранение и зачакал в тъмното. В понеделник сутринта, около 7 часа и 15 минути, той излязал от килера и тихо се отправил към салон Каре, залата, където висяла Мона Лиза. Без никой наоколо, той просто свалил картината от стената. 4 железни куки. Без борба, без аларми. Просто я свалил. Скрил картината под работническата си престилка и се отправил към най-близкия изход. Вратата била заключена. Но тогава чист късмет. Един водопроводчик се оказал там и си помислил, че Перуджа е просто поредният работник, който има нужда да му отключат. Помислете за това за секунда. Най-известната картина в света просто излязла от Лувъра посред бял ден. В продължение на почти 28 часа картина с такава стойност липсвала повече от ден, преди някой изобщо да осъзнае, че я няма. Защо такова забавяне? Цяла седмица фотографи били в музея и местели картини, за да ги снимат. Празните места по стените не будари веднага подозрение. Тази привидна нормалност продължила до вторник сутринта, когато един художник, дошъл да рисува копия на Мона Лиза, се обърнал към пазача с въпроса: „Извинете, случайно да знаете къде е Мона Лиза?“ Настъпила паника, хаос. Лувърът бил блокиран. Полицията била извикана. Светът бил на път да полудее. Франция избухнала. Вестниците крещели с заглавия: „Мона Лиза е открадната. Кражбата на века“. 60 детективи работели по случая. Били предложени награди. Директорът на Лувъра уволнен. Всички били заподозрени. Дори Пабло Пикасо и Гийом Аполинер. Да, същите Пикасо и Аполинер, разпитвани, заподозрени, за кратко задържани. Разследването било пълен хаос, фалшиви следи навсякъде.
Междувременно, полицията открила пръстов отпечатък върху изоставената рамка. Но, ето още един невероятен обрат на съдбата. Перуджа имал криминално досие, но в него имало само отпечатъците на дясната му ръка. Отпечатъкът на местопрестъплението бил от лявата му ръка. Пропуснали го напълно, въпреки че имали отпечатъците му в системата си. 2 години светът я търсил. Франция била унизена. Светът на изкуството зашеметен. Но къде била Мона Лиза? Скрита в някой таен трезор? Изнесена нелегално от страната? Не. Дори не било близо. В продължение на 2 години Мона Лиза се намирала само на няколко километра от Лувъра, в мъничкия апартамент на Перуджа в Париж. Скрита в съндък, под леглото му. Можете ли да повярвате? Една от най-известните картини в историята просто си стояла там, пред очите на всички. Полицията дори на 2 пъти претърсва апартамента му, смятайки го за поредния маловажен заподозрян по време на разследването, пропускайки я по най-нелепия възможен начин. Години наред Мона Лиза останала скрита. Тогава, през 1913 година, при антиквар във Флоренция, Италия, пристигнало писмо, подписано с Леонардо Винченцо, в което се предлагало италианско съкровище да бъде върнато в родината му срещу заплащане. Търговецът Алфредо Джери, подозрителен, но определено любопитен, се съгласил на среща. Взел със себе си подкрепление. Джовани Поджи, директор на галерия Уфици, експерт по изкуство и автентикация. Те се срещнали с Леонардо в хотел във Флоренция. И Леонардо се оказал Винченцо Перуджа. Той отворил дървен съндък изпод дрехите си, а вътре била Мона Лиза. Джери и Поджи били смаяни. Разгледали я, проверили гърба. Инвентарният номер на Лувъра била истинска. Те запазили самообладание, казвайки, че трябва да я занесат в галерията за допълнителна автентикация, за да примамят Перуджа. И тогава го арестували. Мона Лиза била открита. Перуджа твърдял, че има патриотични мотиви. Казал, че искал да върне Мона Лиза в Италия, вярвайки, че Наполеон я е откраднал. Все пак поискал и солидна сума пари за връщането й. Присъдата му изненадващо лека. Само 7 месеца затвор. Някои казвали, че причината била неговата патриотична мотивация. Други смятали, че французите просто били смутени, че са били надхитрени от един обикновен майстор. Мона Лиза била върната в Лувъра и посрещната като героиня. Тълпите я аплодирали. Франция ликувала. Но нещо се било променило и с основи. Тази кражба, тя не просто откраднала картина. Тя създала икона. Медийната лудост, мистерията, чистата дързост на всичко това изстреляли Мона Лиза в света на световната суперзвезда. Охраната в Лувъра се променила от почти никаква до непристъпна крепост за една нощ. И до днес милиони се стичат в Париж само за да зърнат Мона Лиза. Зад бронирано стъкло и заобиколена от охранители. Откраднатата картина се превърнала в легенда. А някои дори шепнат, дали в историята нямало и нещо повече. Конспирация, фалшификати, гениален измамник, който дърпал конците. Може би. Но това е може би история за друг път. Какво мислите вие? Дали Перуджа е бил заблуден патриот, алчен крадец или нещо съвсем друго? Споделете теориите си в коментарите. И ако тази история за изкуство, дързост и една усмивка, предизвикала хиляди заглавия, ви е харесала, натиснете бутона за харесване, абонирайте се за още странни, мрачни и мистериозни истории и ще се видим следващата.